2026 година ще бъде изключително огнена, както по западната астрология, така и в китайската астрология. Тя също е на огнения кон. Година на много нови начала, които ще запомним в историята на човечеството. Докато през 2025 година ние имахме множество преминавания на големите планети в нови знаци и след това връщането им ретроградно обратно до стария знак, то през 2026 година големите планети окончателно ще се настанят в новите си знаци. Меркурий традиционно е ретрограден по 3 пъти в годината, само че този път в водните знаци, което означава, че чисто емоционално този път ще ни влияят изключително силно тези ретроградности на Меркурий. Нашето съзнание ще се свърза много силно с сърцето ни и някакси тялото ни ще ни води много по-силно, отколкото мисълта. По време на ретроградните движения на Меркурий ще слушаме много повече интуицията си, но също така ще изпадаме в малко по-драматични ситуации, отколкото обикновено. Тази година ще имаме и ретроградна Венера, за която ще разкажа малко по-късно. А сега хронологично. Годината започва ударно с напрегнати аспекти между Плутон и Марс, които ще създават напрежение през първите 3 месеца от годината. Имаме още няколко напрегнати аспекта и особено съвпада между Сатурн и Нептун, които ще влязат окончателно в Овен. Преди това обаче ударното навлизане на Водолея ще стане в края на януари месец, когато ще имаме няколко планети в Водолей. Този огромен стелиум ще доведе до спонтанни нови открития в областта на изкуствения интелект, роботиките, като цяло технологиите. Ще се заформят много нови общности. Ще бъдем малко по-студени помежду си въпреки това. Важно е да внимаваме с медиите и изобщо информацията, която си набавяме, тъй като вече не е възможно да различим реални обекти от генерирани такива с изкуствен интелект. Това носи огромни опасности със себе си. Въпреки нарастващата дигитализация, или може би точно заради нея, ще виждаме едно оттегляне също така от социалните мрежи и хората ще прекарват малко по-малко време на телефоните си. Въпреки този първоначален тласък на Водолея да ни обедини и да създаде равенство помежду ни, той ще създаде и много студенина. До момента, в който на 20 февруари Сатурн и Нептун не съвпаднат с Овен. Той отново ще дръпне към тоталитаризъм много по-силно. Възможно е да създаде нова голяма религия. Ще виждаме екстремуми на вярата и вероизповеданията. Ще виждаме и още нови миграции заради войни и този процес ще продължи повече от 3 години. На много места ще чуем, че Сатурн и Нептун в Овен, тъй като Овен е воинствен знак, могат да доведат до войни. Възможно е, разбира се. Но войните всъщност никога не са спирали. В фигурата, в която участва този съвпад обаче, при неговото случване, виждаме и няколко защитни елемента. Така че аз не вярвам, че ще се стигне до нова голяма война, а по-скоро старите войни ще продължат, ще се основават основно на идеологии и ще виждаме тези големи миграционни процеси. През 2026 година ще бъдат създавани много нови оръжия. Ние видяхме вече, че Европейския съюз се въоръжава все по-сериозно. Като цяло много неща ще бъдат открити посредством новите технологии, новите възможности и развитието на наука. През 2026 година, за съжаление, отново ще изгубим животни и особено тези, които се намират на места с високо засушаване и покачване на температурите. Тъй като Сатурн и Нептун влизат в Овен, Нептун са океаните, а Овен е горещина. Ще виждаме много изпарения, които ще водят до промени в климата. Чрез изпарения именно ще успявам да създаваме нови агрегатни състояния на някои вещества, може би, или пък да използваме солена вода за питейни нужди или всякакви такива други възможности, които са свързани с изпаренията. Овен изисква да се появят нови политически лидери, които след това ще разцъфнат, когато Юпитер навлезе в Лъв малко по-късно през годината. Тези нови политически лидери трябва да бъдат изключително искрени, смели, борбени, директни и действащи. С новите лидери обаче ще се появят и постоянни политически конфликти. За съжаление, през следващите години ще виждаме все повече мъже в политиката и правата на жените ще бъдат сериозно застрашени.
Затова е изключително важно да държим всички политически фигури под око и да внимаваме тогава, когато виждаме, че правата на жените са застрашени по някакъв начин, ние трябва да реагираме моментално. На 25 април Уран навлиза в Близнаци. Тук наблюдаваме въздушния транспорт, ще имаме абсолютна революция в комуникациите, много нови научни открития. Тук интересното е, че Близнаци е един такъв много игрив знак. И Уран обожава този знак, тъй като Меркурий, неговият управител, високата му октава е Уран. Така че в този побратим знак той се чувства прекрасно и развива технологиите по един много детски начин, се хвърля в новото знание. Аз съм виждал при себе си програмисти, хора, които се занимават с изкуствен интелект. Не мислят особено много за последствията, но това, на което много се радват и изследват на драго сърце, е именно как да открия следващото ново голямо нещо. Уран в Близнаци ще действа няколко години и ще действа изключително силно в посока развитието на изкуствен интелект, роботите, свръхтехнологиите, до които едва сега се докосваме. Тази година ще бъде запомнена с това развитие на технологиите. Негативното обаче е пълната безотговорност, която Близнаци носи в себе си. Когато създавам нещо ново, не мисля изобщо за последствията. С радост ще очаквам да видя как ще се развият нещата, когато Уран стане ретрограден в Близнаци и тогава ще осмислим малко повече какво сме създали до този момент и как трябва да продължим здравословно напред, така че да бъде достатъчно безопасно. Трябва да насочим, разбира се, очи към криптовалутите, защото там нещата ще изхвърчат и много страни ще дигитализират своите валути. Много голям сблъсък ще имаме между криптото и златото и именно в момента, когато Юпитер навлезе в Лъв на 30 юни. Защото Лъва управлява златото, управлява творчеството, децата, забавленията, влюбванията. Тук говорим за борсите. В момента, в който Юпитер навлезе в Лъв, вече имотите изобщо няма да бъдат така апетитни. Пазарът, поне в България, ще застине много сериозно. И говорим тук за, ако не понижаване на продажните цени на имотите, както и на наемите, то поне за един много дълъг застой в продължение, така предполагам, на няколко години. За сметка на това ще се обърнем обратно към ценните метали и най-вече златото и също така към криптовалутите. С Юпитер в Лъв раждаемостта ще се повиши. Също така, всякакви центрове, които са забавления, детски играч, всичко свързано с децата, като цяло ще претърпи един такъв цъфтеж през следващите година и няколко месеца. И в края на годината повишаваме особено вниманието си, тъй като Венера ще бъде ретроградна. От 3 октомври до 14 ноември, първо в Скорпион и след това ще се върне назад до Везните. Съответно, абсолютно забранени са сватби по това време, така че планирайте от сега сватбите си и трябва те да приключат до 1 октомври, бих казал. По ретроградна Венера не купуваме скъпи неща, особено имоти, коли. Внимаваме много с тези покупки, особено когато става въпрос за заеми, тъй като Скорпион управлява банките, както и чуждите ресурси, с които разполагаме. Дали ще бъде драматично във взаимоотношенията? Определено. На Венера ни е никак лесно в знака на Скорпион. Там тя става ревнива, потайна, изобщо тества доста партньора си. Така че трудности ще имаме определено, но пък знаем, че ретроградността на планетите може да ни бъде изключително полезна тогава, когато не замитаме нищо под килима, а напротив, действаме с отворено сърце и комуникацията с близките ни е много добра. Нумерологично тази година е единица. Започва и годината с този голям съвпад на Сатурн и Нептун в Овен, което означава, че през тази година е много важно да бъдем действени, борбени, смели. Няма време за отлагане, но има време да премислим нещата много добре, тъй като все пак Сатурн участва в уравнението. И да, не трябва да прибързвам, но и не бива да оставям пасивен. Какво да очакват отделните знаци през годината? Сега да се разглеждам по асценденти, защото това е най-добрият и правилен начин да правим прогноза в астрологията. Тоест човек трябва да си знае асцендента. Ако не го знаем, отиваме в astro.com или в AstroSeek и там си написваме
данните, т.е. трябва ми час на раждане, трябва ми дата и място на раждане, след което ще видя кой е моят асцендент и след това мога да се върна и да доизслушам видеото. Разбира се, това е една сравнително обща прогноза, тъй като за да имаме прецизност в астрологията, трябва да разгледам конкретно твоята натална карта. А сега общата прогноза. За асцендент Овен съвпада на Сатурн и Нептун ще бъде в първи дом, което бележи една година на много силна трансформация. Хората с асцендент Овен ще бъдат като едни нови личности през тази година. Основният въпрос ще бъде: кой съм аз? Ще утвърждавам личността си и ще се уча да налагам волята си. Ще имаме много силен фокус върху приятелствата, които ще помагат, особено тогава, когато партньорските взаимоотношения страдат, тъй като ретроградната Венера ще се случи точно на място, където са партньорските отношения. Ще има много нови запознанства, ще има много нови влюбвания, така че за всички хора с асцендент Овен това ще бъде една много пълна година, много динамична, много активна. Хората с асцендент Телец ще печелят парите си по нов начин през тази година. Работата ще бъде много силно на фокус, както и доста възможно да печелим по два различни начина парите си през тази година. Важно е обаче да не влизаме в страхове, защото ще имаме много подсъзнателни блокажи. Тук е важно да работим със себе си, някакъв тип бизнес коуч или просто хора, които да ни помогнат около нас да разберем какво ни спира да направим следващата голяма крачка в кариерното си развитие, както и по отношение на по-добри финанси. През асцендент Близнаци ще очакваме много нови запознанства през тази година и много влюбвания. Тези влюбвания обаче трябва да бъдем внимателни с тях, защото ретроградната Венера ще зададе следния въпрос: в какви хора се влюбвам? Дали не избирам грешните хора до момента? Тази тема ще бъде основополагаща през годината. Приятелства могат да се разпаднат или поне да имаме трудности с тях, но се надяваме, че пък новите хора, които ще навлизат в живота ни, ще можем да изградим много хубави, нови, трайни, здравословни взаимоотношения. За асцендента Рак 2026 година ще бъде много позитивна от гледна точка на финанси. Кариерното развитие ще бъде на висота. Също така, обаче, трябва да осмислим какво ще правим с дома си или мястото, където живеем. Може би ще са необходими ремонти. Също така е важно да обърнем внимание на дома, семейството си, чисто на взаимоотношенията с хората, с които живеем. Какви общи ресурси мога да използвам с близките си хора, така че да напредвам както кариерно, така и да се подобри животът ми на ежедневна база. Хубаво е да обърнем внимание на здравето. При асцендент Лъв очакваме неочаквани обрати в социалния кръг. Дали ще бъде повече изолация или пък напротив, много нови хора ще се появят в живота ми, предстои да разберем. Ще имаме неочаквани събития в партньорските взаимоотношения. Важно е да бъдем изключително толерантни и либерални. Нека се опитаме да разберем гледната точка на хората срещу себе си. Ще променим много вярванията си. Ще пътуваме повече в чужбина. Дори е възможно да се преместим да живеем в чужбина в някои случаи. Има леки опасности от напълняване, така че е важно да пазим диета и да се грижим повече за здравето и външния си вид. В края на годината през октомври и ноември е важно да бъдем изключително внимателни при подписване на договори и задължително да се посъветваме с астролог, както и с адвокат. За асцендент Дева тази година ще бъде изключително фокусирана върху работа и финанси. Ще трябва да преосмислим, особено през октомври и ноември месец, какви са моите финанси и как мога да печеля повече пари, както и да печеля по-стабилно парите си. Важно е да обърнем внимание на здравето и рутината си. Как се храним, как успяваме да спим, спортуваме ли достатъчно. Могат да се появят внезапни кариерни обрати, но тук е важно да запомним, че всичко е за добро и е важно да изследваме новите кариерни възможности пред себе си. През тази година ще се появяват много страхове, така е. Но за тях се крият и големи награди, така че е важно, буквално когато видя, че имам страх от нещо, да видя как мога да го преодолеем и да видя възможностите, необятните възможности, които се крият за тях. За асцендент Везни тази година партньорските взаимоотношения ще бъдат на фокус и могат да бъдат предизвикателни.
Защо? Защото Сатурн и Нептун най-вероятно ще съвпаднат в нашия седми дом по някое време. Това бележи начало на много нови връзки или пък покачване на качеството и преминаване на съвсем ново ниво в взаимоотношението. Сатурн изисква много високо качество и няма да ни пусне тук така да продължим по стария неработещ начин. Самочувствието ни ще се повиши, ще променим и себеоценката си все към по-добро. Финансите изглеждат добре, ще бъдат запазени, така че няма какво да се тревожим. А Юпитер в Лъв ще разшири много нашия социален кръг през тази година. Асцендент Скорпион. Тази година ще променим начина си на работа. Много нови кариерни възможности ще изкочат, особено в средата на годината. Важно е да не ги пропускаме заради страховете си. В интимността е важно да имаме малко повече гъвкавост. Ако имаме партньор, нашите общи финанси ще се променят до известна степен. Нека се напаснем без излишни драми. Годината предлага възможност да поемем една нова лидерска роля. Дава възможност за повече влияние върху много по-големи групи от хора. И тук е важно да се запитаме, искам ли истински това? За Асцендент Стрелец имам добри новини, тъй като много нови пътувания ще се оформят през 2026 година. До някъде, за съжаление, ще бъдат по-кратички и на по-близки разстояния. Ще се запознаваме с много нови хора. Също така ще имаме много повече яснота в любовта. Там обаче може да претърпим и известни промени. Темата за децата ще дойде на преден план и някакси отговорностите в тази посока изведнъж ще ни се стоварят на главата и ще обмислим всъщност искам ли наистина да имам деца или пък как искам да живея живота си заедно с децата ми вкъщи, как трябва да подредя по един нов начин, така че да не ми тежат тези отговорности. Приятелствата и социалната среда ще минат през преоценка и някои хора могат да отпаднат по пътя. Важно е да се движим много повече през тази година пеша. Асцендент Козирог през тази година ще се освободи от старите семейни модели. Ще дойдат нови възможности за сигурност, стабилност. Асцендент Козирог през тази година ще се освободи от старите семейни модели и ще изгради нова сигурност за себе си и близките си. По отношение на дома могат да се наложат някои ремонтни дейности. Също така по отношение на кариерно развитие ще се запитам дали това е действително моя път. Финансите също ще бъдат на фокус и отново тяхното преосмисляне за това как мога да печеля в крайна сметка повече пари. В работната среда ще е необходимо да имам повече гъвкавост, тъй като времето ми ще трябва да отива в различни посоки, които не са непременно само свързани с работни задачи. За Асцендент Водолей тази година ще има нови влюбвания. Нови възможности, изобщо да се радвам на живота, възможности за деца, както и много нови запознанства. Повишено внимание при пътуванията в чужбина през октомври и ноември месец, като цяло бих ги избягвал. В средата на годината може да изживеем малко идентификационна криза на тема кой съм аз, защо съм на тази земя и на къде отивам. Важно е обаче да държа близките си хора наистина близо до себе си, защото те ще ми носят опора, топлина, интимност и ще се чувствам, че участвам в една група и всичко това е смислено. Асцендент Риби е важно да изгради много сериозна култура по отношение на финансите си през тази година. Очаква ни добро здраве, много пътувания през тази година, както и нови възможности за влюбвания. Важно е да разбера какви са моите ценности, на база на които се свързвам обаче с партньорите си. Възможно е също така страховете ми много да ме спират от това да вляза в взаимоотношения, да се свързвам с хората, които така или иначе има изобилие на нови, смислени, готини хора около мен. Но важното е, ще успея ли аз да преборя страховете си или пък предразсъдъците си, за да се свържа истински през тази година. Темата за интимността в взаимоотношенията ще изкача многократно. Тази година ще бъде изключително динамична, огнена, борбена, смела. Ще действаме понякога прибързано, но не бива да се обвиняваме чак толкова много за това. Надявам се да се появят истински добри лидери и за България и да ни поведат в правилната посока. Нека не прибързаме в крайните си оценки за хора, обстоятелства, включително за новините, защото твърде много неща са фалшиви и твърде много неща ние самите не успяваме да разберем. Нека имаме повече красота, повече мир, повече любов
и нека всички ние се постараем да бъдем олицетворение на онова, което искаме да виждаме в света. Честита Нова година!